Ман Так Чия е един от най влиятелните съвременни учители по Дао и Чигун. Той е създател на универсалната лечебна система Дао и един от малкото Тао майстори, които пренасят древните текстови и упражнения по достъпен начин на Запад. От детството си Ман Так Чия изучава дауийския подход към живота. Овладяването на това древно знание е подсилено от изучаването на други дисциплини, като йога, тайчи и кунг-фу, както и буддийските дзен учения довеждат до разработването на универсалната лечебна система дао която днес се преподава по целия свят. Ман Так Чия е автор на повече от 60 книги, публикувани на много езици по света и два пъти е обявяван за Чи Гонг майстор на годината. Българските читатели могат да се докоснат до ученията на автора с помощта на книги като събуждане на лечебната енергия чрез Дао, лечебната светлина на Дао, култивиране на женската сексуална енергия, култивиране на мъжката сексуална енергия и други.